Здравейте! Вие сте с си работата, място, където си говорим за различни професии, за работа, въобще за кариерен път и доста други интересни неща. А този епизод, както винаги казвам, е супер различен, супер актуален и ще си говорим, както вече сте видяли в описанието, за инвестиции в имоти. И то имоти не къде да е, да примерно в Тайланд. Или пък не само в Тайланд, а пък може и някъде другаде. С мен днес е Костадин Богданов, с който ще си говорим за това как човек решава да се занимава с инвестиции в имоти, колко е трудно, колко е скъпо и дали може за панелка в София да замените с вила в Тайланд. Ако мислите, че това ще бъде интересно, останете до края на епизода и със сигурност ще разберете повече за тези имоти. И така, здравей още веднъж и ти благодаря че прие моята покана. Здравей, Вели, и на мен е изключително приятно да съм в този подкаст с Гледай си работата, защото така много ме грабна с това, което е като провокация, нали, гледай си работата. Ние все пак някой път има и такъв менталитет, може би българите, че гледаме на другия една работа, а не си гледаме нашата работа, и в тая посока това е много готино като лого и като провокация на всеки един, нали, да се концентрира там, където е експерт, където има експертиза, където може да бъде полезен на другите, да помага, така че да не вземе отношения в други сфери, които не сме експерти и експертизи. И супер е този приз да си гледаме работа, както и аз, така и може би и ти си гледаме работата в една такава посока, която да можем да натрупваме знания, на опит и да живеем живота на мечтите си. Абсолютно. Когато създавах подкаста вече преди година и нещо, точно това беше и замисъл, че много често гледаме в работата на другите, а не си гледаме собствената. Така може би е наша черта, а може би не само при нас. И така моята идея е наистина да помогна с този подкаст хората да открият своя път на кариера, на възможности или пък най-малкото да разберат повече за това какво правят другите хора и как те си гледат работата. Така че в днешния епизод така със сигурност ще минем през различни етапи от твоята кариера и разбира се да стигнем до най-интересната част, да ни разкажеш повече за това, което правите. Предлагам да започнем с няколко думички за себе си, нали, с какво си се занимавал, как така се ориентира към имотите, за да разберат повече, дори и за вашата компания. Благодаря за възможността, благодаря и за този подкаст още един път. Относно моята история, тя е така дълга, реално като преопащан се като Робърт Кийосаки, богат татко, беден татко. Аз нямах баща, загубих баща си на 13 годишна възраст и имах двама дядовци, богат дядо и беден дядо. Може би в тази част на, така искам да изразя нещата и същността като майндсет и мислене, кой дядо какво ми даде. Нали, единият дядо ме научи да бъда риболовец и ловец, също така и леко в занаятчийската посока, като той беше дърводелец, Бог да го прости, нали, един и другия вече са споминали. А другия дядо ми беше в частност дух на търговец. Той си беше търговец човека, който за времето си е завършил, роден беше 26-та година, завършил търговска гимназия в София, оттам израснал в Сърпиталище, научил се на много неща да се справя сам в живота и ми даде много тая енергия и сила, която, нали, да разбера, че нещата в живота се случват с сделки и бизнес се прави с сделки. Не с работа може да изкараме една заплата, която да не направи щастливи, да ни дава ограничения и по някакъв начин да стоим в зоната на комфорта. Тъй като аз съм от другия тип хора, които искам да излизам постоянно извън зоната на комфорта, обичам предизвикателство, обичам нови възможности и така започна да се занимавам още в 8 клас с търговия. Имах в Ахтопол на морето една сергия, продах алкохол и целувки и съпоставяне с нещата от към работа и от към работно време, осъзнах още в 8 клас, че реално моята братовчетка, която с нея сме набори, работеше в кухня, защото дядо ми държеше тогава една станция. Тогава беше на УСМ строителна механизация. Знаете, едно време имаше почти всички предприятия имаха на морето станции, на планината и разни такива разменни почивки. И така станаха нещата едно лято в 8 клас. Моята братовчетка застана в кухнята да бели картофи и да бели лук и да помага в кухнята като работа. Нали, тя беше на 14 години и аз бях на 14 години. Не могахме да ставаме майстор готвачи още тогава, защото трябва да има опит всяка едно нещо. И така почнаха нещата и тогава
след време, когато анализирах, разбрах, че за малко по-малко време от нейното, когато тя даде повече в самата кухня, от 8 до 5 на работа през деня, дори до 6, в зависимост как са смени и почивки на хората, защото те бяха по 14 дена. Едно време имаше по 14 дневни почивки. Аз карах повече пари от нея за по-малко време, като период часове и като месец и половина. Сбити в цялостната посока. И тогава осъзнах, че трябва да се науча да продавам, да бъда търговец, да правя търговия и това ми даде първоначалния старт. И за пример, моята братовчетка изкара 300 лева заплата за целия сезон. Говорим, ние сме били ученици за юли-август месец, 2 месеца. Силна работа в кухнята, знаете, когато е жега вънка, пък печките работят и в кухнята е много повече градуси, по-трудно се работи. Аз си бях на една сергийка, сутринта си продавах и след обяд си подавах и чаках хората, като се прибират от плажа и през другото време бях на плажа, забавлявах се с приятели и изкарах пари. И реално аз изкарах 360 лева тогава на тези пари, а те изкарат 300 лева, като работим в кухнята от 8 до 5, 2 месеца почти плътно. И си казах, чакай малко сега, какво правя, нали, как мога да се развивам от така нататък и благодаря на моя дядо, ми даде този старт и това мислене като предприемач, като човек, който се интересува от сделки, който иска да се занимава с различни сделки и така почна моята кариера. Тоест, от доста ранна детска възраст така, си задал и много смислени въпроси. Интересно е, че повечето ми гости същото споделят, като теб. Дори в един от епизодите си говорихме как човек в първи клас знае какво ще прави след години. Истината, че в момента все повече към мен се обръщат хора, които все още не знаят какво искат да правят, да кажем са вече на 30 или дори на повече години. И това всъщност е една от целите на Гледай си работата на такива епизоди, да показваме различните аспекти на работата. Човек може да се развива и да прави различни неща, стига наистина да ги харесва и да му допадат. А след това към имотите направо да тръгнем, нали, сега тук ще прескочим образование и така нататък. Всеки, който така може и му стане интересно, съм сигурен, че ще може да се свържи с теб и така да се запознаете, да си говорите повече в тази област. Но как реши да се занимаваш с имоти, кога започна това нещо? Така доста, само да кажа, като образование, завършил съм техникум по обществено хранене, средно специално образование, сервитьор, барман, готвач, всички тези квалификации ги имам, минал съм ги, с това съм стартирал, да кажа, почнал след като завърши, вече бях сервитьор. Минал съм през кухня, минал съм през заведение собствено и така нататък. Всички тези етапи, които са били, нали, от образованието ми дали на основа, после съм прехвърлял. Минал съм казарма, военно обучение. След казармата така хората, нали, повечето мъже, повечето момчета възмъжаваме в казармата. За по-младите това малко е като табу тема, но за нас си е точно така, защото влезеш през един режим и излезеш на друго ниво. Реално и след това ми дойде така идеята да уча. Нали. Преди казармата не ми се учеше, не иска да се занимавам с учене, но пък като изкарах казарма, събрах, може би, средата. Много е важно да си подбираме средата, защото тя ни влияе в развитието напред. Ако искаме и да постигнем някакви цели, просто не като съвет към зрителите или към всички нас, просто трябва да се заобикаляме с хора, които те надърпат напред като среда. Ние да помагаме на хора, които са по-надолу от нас и да се учим от хора, които са по-нагоре от нас, да може по някакъв начин да има някакъв растеж. И по този начин се получават добри резултати, нали, когато сме в нещо фокусирани. Много е важно за тези хора, пак даме обратна гледна точка и връзка, че ако не знае човек на 30 години какво иска да прави, трябва да съвсем спокойно и адекватно да се замисли. Защото живота е кратък, незаменим, единствен и всеки трябва да се направи някаква посока, поне за мен, къде иска да се развива и как. Нали? Ако не знае как, има още един въпрос с кой. Нали? Не е нужда да сме индивидуалисти. Защото последните години, това, което наблюдавам, много хора и много бизнесмени, покрай мен приятели, повечето се опитваха да бъдат индивидуалисти. Индивидуалиста има една по-скоро японска поговорка, че ако искаш да стигнеш бързо, тръгни сам, ако искаш да стигнеш надалеч, тръгни с група. Нали? Това е много важно човек да може да се взаимодейства с други хора и да е комплексен. Както казвам, аз съм такъв комплексен играч, не съм сам, постоянно имам партньори в различни етапи
на развитие и това прави по-готина играта. Защото може да поделиш топката. Примерно все едно на волейболното игрище, може ли сам човек да играе волейбол? Ми не може да играе волейбол. Нали, трябва да има отсрещи партньори. Може да е по-силен, може те да са по-слаби, може той да е по-слаб, но има обмен. Нали, подаваме си топката. И в тази посока повече хора за мен е необходимо да се научат да подават топката. Защото сега аз съм научил съм нещо, което мога да го дам, защо да го държа в себе си? Нали? А когато човек е успешен, успеха оставя следи. Но оставя следи, когато взаимодействаш с други. Нали? Даваш това, което имаш чисто безплатно, чисто безматериално, просто всеки от нас има мисия в живота и е хубаво тази мисия да си открием колкото по-рано, толкова по-скоро и да я споделяме с другите, защото всеки е автентичен, всеки има възможности в различни нива, но може би рамката, която сме в момента в рамката, тя кара така да нямаме потока. Да. Много често сме в тази рамка. А всъщност ти как излезе от твоята рамка на това, защото си като човек от морето, израснал си, съответно много често хората в тези градове, разбира се включват в този бизнес с хотели, ресторанти, нали, и по-сезонна работа. Как тръгна в другата посока и кога го направи? Ами в другата посока тръгна след като видях тази рамка, за която се споменаваме, работно време, сервитьор, заведение, построих заведение, но вкараш целия си ресурс. Нали, въпросът е твоето време, как го оползотворяш и по какъв начин. И видях, че реално сезонната работа, нали, бяхме тогава фамилия, между другото, за повечето хора фамилният бизнес е много, много добра, устойчива посока и стълб. Когато фамилията взаимодейства, както ще спомена така едни комши италианци, те са фамилия и там управляват. Нали? Цялата фамилия имат, като почнат да бъдат ресторантьори, те са цял живот ресторантьори, отдадени са и унаследяват всички тези тяхни потомства. И печелившия бизнес за мен е може би фамилния бизнес, защото тогава има ядро, тогава има енергия и взаимодействие, защото семейство, когато е силна енергията, тогава много по-лесно може да се разгърне това в посока израстване. Но когато обаче пък видях другата посока, че фамилията е на едно място, събрана за 3 месеца, а през другите, нали, ние трябва да живеем 12 месеца, 365 дни на годината. Нямаме само 3 месеца сезон, нали? Имаме 12 месеца сезони, които трябва да живеем по някакъв начин. И видях, че този модел в сезонната работа, макар че вложих инвестиция, направих заведения и така нататък, видях, че този ресурс не може да поддържа цяла година тази фамилия. И почна да гледам какво правят евреите. Така аз ги уважавам евреите много и, както казвам, аз еврейската схема е много добра схема, защото евреите са хора рентиери. И си поставих цел да бъда рентиер. В някаква посока да бъда рентиер, да получавам наем. Което просто тогава това ми беше желанието. И до ден днешен по същия начин го правя. Почта да разглеждам тяхната посока, тяхното взаимодействие, как си помагат, как се развиват взаимно. И всичко е покрай семейство, покрай роднини, покрай хора, които, нали, могат да израстват и по този начин се пожела да бъда рентиер. Нали. И тръгнах по посока тази. 2006 година направих с един партньор строителна фирма, работех няколко години в Euromarket Industrial Group, което там ми даде много добър майндсет, през много обучение. Минах от търговски представител до зонален менеджер. Тогава имахме регионален и зонален менеджер на зона Слънчев бряг. И този почна да се занимава с строителна техника, пътна строителна техника. Научих така доста неща. В така богат опит Евромаркет много ми даде в тази посока за 5 години. От ниско ниво стигна до най-високото ниво, което може да бъде за региона. Нали? Отделно имах оферти да ходя в София, но аз си тежава на мястото. В смисъл, морето си ми харесва, искам да съм покрай морето, даваме енергия и приятели взаимодействие, но в София така не, че също сега не е бизнеса, но това е на друга посока. Така че, реално нещата са по този начин. Етапи на развитие, цел, какъв искаш да бъдеш, нали, от едно време, какъв искаш да станеш, нали, да си пожелаеш и внимай какво си пожелаеш, защото то идва и след това и някаква лавина, нали, която те отблъсква, отчуква от ръка и в един момент трябва да си устойчив.
И по този начин се случи 2006 година, основаваме с партньор строителна компания, строителна фирма и почнахме първата си сграда да строим, тъй като висшето ми образование завърших в управление на финанси и моята посока беше в тая част, нали, като създаваме компания и фирма, много е важно всеки от нас да се знае къде има местото и да си гледа работата. Защото като почне да гледаме на другия в работа, получават се тогава конфликти, може да се получи дисбаланс на пластовете, една дума може да бъде тълкувана по друг начин, по различен начин и да се получават, много често срещаме не само раздели с партньори, с семейства и с различни посоки, като една дума може да отключи много неща, когато е казана и мислена от среща страна като подсъзнателност. Затова трябва да си споделяме, да си казваме нещата право куме в очи. Това е една българска поговорка, която като имаш нещо някой, просто право куме в очи и така съм практикувал. Може да си неудобен, може да не му хареса обратната гледна точка, но това означава, че може би човека не ти приема твоята посока и твоето мнение. Защото всеки има право на мнение, всеки има право на изказ в живота и трябва да даваме на всеки един човек като индивид да има свобода на изказа и да проявява разбиране, след като ние не сме съвършени. Тогава, не ли 2006-та, не ли малко, как да кажа, вие не сте го знали със сигурност, един интересен период, защото знаем, там 2008-2009 кризата, особено в строителния бранш. Как успяхте да се справите с тази сграда, може да разкажа вече тук като първи експириенс, така за тебе, защото със сигурност е доста интересно. Нали? Включва се в ново начало, започваш да строиш една сграда, която не е запозната, една сграда не става за 1-2 месеца. Ами си е доста работа, да не казвам след това е колко разрешителни, пактове 14, 15, 16, въобще, за да нещо да влезе в експлоатация си минава така доста време. Може да разкажеш за този опит, ще бъде интересно. Със сигурност там има много уроци. Както обичам да казвам аз, това е една фабрика. Една сграда, за да построиш една сграда, това е една фабрика. Взимаш различни части или материали от различни посоки и правиш един продукт, нали, сграда. Това е процес, колкото и да искаш да стане бързо, зависим си от хора, доставчици, процеси, метеорологични условия. Така че през този етап, като човек, който бях тотален новобранец, но имах, колегата ми беше строител, който, нали, организирахме заедно това строителство, справихме се, накрая бяхме на ръба да глътнем вода. Няма да се го крия, но научихме много уроци. Но се справяхме. Нали, построихме я, завършихме я, стигаме до 15, по-трудно до 16, защото там има една посока, която нещата някой път се случват без да ги искаш, но трябва да реагираш. И ако тръгнем да задълбаваме, да изпадаме в негативни мисли в тези, защо, нали, да търсим причина, периода, по който трябва да избързаш, ще преварва и можеш, нали, пагубно да паднеш. Не само да се удариш, ми да и потънеш в нещата. Относно в цикъл, който взема. И всичко това, което е свързано, пак казвам, нали, добър съм в продажбите, мога да продавам. Аз се занимавах с продажби, с счетоводство, с нотариуси, с адвокати, всички тая документация, която продавахме тогава апартаменти и имотите. И това на мен ми беше така в силната страна. И добре се справих с тази посока, поне това е моята оценка, но има какво да се види. Направено е, хората живеят, сградата не е паднала, така че всичко е точно. Узаконена е, САК 16, дори там взимам в едно момента паркоместо, което си го ползвам с кеф на Бургас на Гладстон 10 Стария Елен. Това не беше първата сграда. Паралелно с това нещо, влязах в партньорски отношения с още двама колеги, които направи две други отделни фирми, съпортващи. Първата, нали, не можем, колкото и да ни се иска, не можем да сме експерти във всичко. И затова малко надробихме бизнеса и малко понарязахме баницата. Реално, строителната компания, която прави грубия строеж, допълнително създадахме една компания с друг партньор, която прави довършителни работи и още една компания, която имахме пътно-строителна така техника, камион с кран, бобкат, така наречения челен товарач, и по този начин взаимодействахме всичките процеси. И така тръгна развитието ни, дори и в кризата, както спомена, в кризата
фирмата ни за довършителните работи се разви експоненциално. Ние тогава се чупахме от работа, имахме много хора, бригади и тогава мисля, че до 2007 година създадахме тази фирма за довършителните работи и тогава направим експоненциален растеж. Какво значи експоненциален растеж? Имахме доста обекти, събрахме повече хора и това ни даде един такъв добър старт да може да изградим устойчивост в един такъв бизнес за довършителни работи в строителството. Строителната ни фирма с първия партньор, с който почнахме, тя приключи с тази сграда. Оттам механизацията почнаха да има там различни цикли. Машината бяхме вземали на лизинг. Не искам да набеждавам никой в тая посока, но не се получиха нещата. Имахме отрицателен баланс и решихме да приключим. Остана компанията за довършителни работи и с нея почнахме да се развиваме и почнахме също да инвестираме в недвижими имоти. Тъй като много актуално беше, работиме на бартер, разменни услуги. Вземем квадратни метри за определена работа, тип обезщетение, само че в по-дребен мащаб. Нали? И така, страстта вече тя влезе в тая сила и енергия. Нали, първият имот, който бях закупил, беше 2003 година с помощ на майка ми. Тя ми даде пари, продадахме един апартамент, трестаен голяма панелка за 15 000 тогава беше евро. Купих апартамент в център на Бургас двустаен за 18 500 евро. И реално направих му ремонт сам с моят чичо и моят кръстник. Направим този целият апартамент с тяхна помощ и след това го продадах за 63 000 евро. След няколко години живях и след няколко години продадах и оттам ми дойде още по-голямата страст. После почна строителство, фирми и така нататък влязахме в този бранш. И до ден днешен с това се занимаваме. И смея така, че мога да споделя с чисто открита съвест. Може да не съм строителен инженер, но съм минал през доста процеси от дупката от калта в обекта до довършването на една сграда, до издаването на сграда, до апартаменти, така че имам експертиза в тази посока и мога да бъда също полезен в тази частност, което е много важно, когато си купуваме жилище, апартамент, да гледаме това, което ни дава спокойствие в дългосрочен план. Сигурност, тая дума много хора обичат, но тя не съществува. Тя е табу. Нищо няма сигурно в живота, освен един ден всички ще умрем. Друго всичко е развитие. Така че тогава по този начин така тръгна в имоти и страстта ми към имоти. Тя темата е доста актуална, защото и сега от доста време за този пазар се говори как отново сме в балон, ето сега са скочили цените, сега ще се срути това цялото нещо. Всеки ден излизат различни статии, хора, капацитети от банки, от къде ли не, които едните казват няма нищо да се случи, другите казват, че се случи. И така че със сигурност от този разговор хората биха си извадили и други изводи за имотите. Всъщност най-малкото има една цикличност, нали, както ти каза. Ние, когато сте влезли, тогава имаше някакви драматурги, сега евентуално може пак да има, никой не знае според мен, всеки дъвче тази тема. Всъщност в това поприще с имотите го правиш в тази идея в България, т.е. да купуваш имоти, да отдаваш, както ти каза, да се рентиер, но как така една хубава и интересна дестинация за Тайланд, може би тук е интересно повече да разкажеш за Green Moon. Ами, пак се връщам малко назад, тъй като съм човек израснал на морето, нали, обичам морето, обаче нашето лято е късо. И през една мечта да живея зимата на топло, това се случи. В един момент попада ми такава възможност да замея за Тайланд дългосрочно за 2 месеца, зимата, да видя как са нещата там на място. И дори с българин колега там на място взаимодействие намери един привлекателен имот, който имаше възможност и предизвикателство. Сега ще разправям с това нещо, как стана. Нали, той там се опитва да е брокер, да продава, да привлича хора. Острова е Копанган, Тайланд. Едно уникално кътче, зелено, красиво енергично място в най-добрата
част на Тайланд, така наречен националния парк на Тайланд. Това са островите Ко Самуи, Ко Панган и Ко Тао и още 43 острова, разположени в един залив между Камбоджа и Виетнам и Тайланд. Където е тази дестинация много популярната Пукет от към Адаманско море и Индийски океан, а от другата страна в самия залив. И така реших да отида там и да живея там 2 месеца. Когато отивам на някое място, нали, това е моята страст, да видя имотите, заетостта, тъй като се занимаваме от 2010 година, им къща за гости на морето, занимавам се с такива почивки, стаи под наем, апартаменти и студия, отдавам под наем, къща ни за гости в Черноморец. И в тази посока този бизнес, що годе, така ми е известен и ясен. Нощувките за късо време са хубаво нещо. В повечето ми пъти в сделките съм гледал този план на действие или през имоти, които са през Airbnb и с Booking за краткосрочно отдаване под наем, отколкото то е long-term на имоти, защото по този начин получаваме една по-малка възвръщаемост. Когато даваме имоти под наем в дългосрочен план, в момента математиката много не ми излиза. Защо? Мога да споделя и това, защо при мен поне не ми излиза математиката и какъв е таргета, който гледаме да се нишираме в тази посока. Защото след това поскъпване, което тук от една година сам тръгнаха много рязко нагоре имотите, там има една друга причина, че американците през COVID-кризата напечатаха, това е моята теза, че напечатаха много пари, а парите нямат стойност. Затова имотите се дигат нагоре, защото парите са ефтини, нямат стойност. И по този начин те ще продължават имотите да растат. Колкото някой да чакат сега на сделката на века, има една приказка: купи имот и чакай, не чакай да купиш имот. Защото така не, че цял живот може да не купиш имот. И връщаме се на Тайланд. Стартирам с първата сделка, дори не съм отишъл на острова, капарирам. Къща с двор и до нея също още един парцел, който може да се построи друга къща. И си казах, що пък да не отида да мина през този целият процес. Аз тук в България съм го правил. Благодаря но ще се върна кой е първият така моят ментор в тази посока, Калян Георгиев, който строи в момента много голям резорт на Занзибар. Калата много така ме спечели в едно друго общество. Имах честта да се разговарям с него, да се запозная, да прекарам време с него и да хвана неговата идея и неговата мисъл. И той е също така като мен, той пък е кара кайт, но реално той също обича зимата да е на топло. И просто съвпаднаха с нашите мечти. Така реално, той беше вече почнал да реализира нещата. Дори беше дореализирал първия си етап от бизнеса, сега разгръща много по-широк, по-голям периметър и съм му благодарен за това, че ми даде едно такова съзнание, възможност да теста на друго място с неговия майндсет, нали, както сега в момента споделя. И така се случиха нещата. Отидах на място, купихме имот, почнахме да го отдаваме под наем, да пускаме обяви за отдаването под наем и направих впечатление, че за 3 дена дойдоха на оглед 13 човека. Само за 3 дена. И на втория ден имахме успеваемост. Дойде клиент и каза, аз го взем дългосрочно. Но тъй като не беше депозирал, затова пуснахме и му казваме, ние сме пуснали така лече обявата. Който депозира, той печели, защото в момента имаме и други термини за оглед и по този начин ще дойдат други хора. И ако си наистина сигурен и искаш да имаш този имот в това време, просто депозирай. В този период 3 дена, ние за 3 дена, с там двама още партньори, приятели, пребоядисахме, реновирахме нещата, които по къща не ми харесваха, защото не беше ползвана така определен етап. Един французин беше собственик с една тайландка. Французин женя за тайландка и си живее в Тайланд. Там има много такива конфигурации, който ти за малко остава за по-дълго време, защото наистина уникална държава, няма какво да си крива душата. България си е нашата държава, обичам си я, но там дадености, будизма, енергията някакси да предразполагат като си влезеш някакво друго измерение. Няма напрежение, няма стрес, хората са френдли, усмихнати,
благодарят ти на всяко влизане в магазин, по улица, поздравяват, благодарят. Просто това беше много така уникално преживяване. Ходил съм в Азия 2013 в Китай и в другите държави покрай Индия, по-скоро извинявам се, нека Индия ми, Малайзия, Индонезия, на Бали, Китай, Сингапур и в тази част на света, но в Тайланд някак се там грабна тази държава в друга посока. Чисто по-скоро енергийно, много така доста се изчистих, освободих се и така преживях добри хубави мигове. Сделка, възможности. Правим ремонт, 3 дена даваме къща под наем. И парцела до къщата стои. И сега предприемачът търси възможност как да построи другата къща в моите очи и как да реализира. И как примерно да скелнеш, да скелнеш сделката, за да можеш да получиш по-добра възвръщаемост. Ако на един имот може да направим една къща, дойде ми тогава идея, дори направих една скица набързо, да направя къща тип 2 двустайни апартамента с басейн по средата. Защото парцел е малък, той не позволява много. И каква е посоката? Строим всичко под един покрив, обаче има 2 отделни обекта. Един парцел, една къща, обаче с 2 отделни обекта. Докато къщата, която придобих, тя е с партньор, там сме с партньор, тя е къща с двор. Там имаш един обект и един наем. Но при другата сделка вече скелнах нещата. Вместо да се получи около 100 квадрата къща, получих 140 квадратни метра къща, 2 двустайни. Какво трябва да направя? Трябва да мина през процеса, да разбера как се строи на острова, какви са възможности и почнах. Адвокат, счетоводител, инженер, строителни фирми. Минавам си по остров, обикалям си. Между другото, остров е супер уникален, като който е ходил в Тасос, на размерите на Тасос, 125 км обиколка, супер локативен, супер мобилен, там се движи с скутер, топло е, готино е. И така, почвам да обикалям да видя на остров какви производители има, какво правят. Къде продават тухли, къде продават желязо, къде продават дограма, къде изработват различни неща. И така стана 2 месеца прекарани. До 2 месеца имах готов проект, технически проект и готови документи за общината за вкарване. И ми направи впечатление това нещо, че сравнявам посоката с България. В момента сме на капарна сделка на парцел Бояна и се почна още от сега минимум 6 месеца, максимум 3 години да може да регулираме един имот, за да постигнем параметри. И то, какво да регулираме? Да обединим 2 имота в един. Малка община, голяма община, 1000 неща, но тук процесът е дълъг и, както казвам аз, тук за да построиш една сграда от купуването на парцела до издаването на акт 16, може да се пенсионираш. Така жаргонно казано. И там, след като прокарах тази посока, намерих такива хора, с които мога да взаимодействам, имах цялостна концепция колко ще ми строя къщата, как може да се случат нещата и с кои хора да направя. И това намерих. Просто направихме до 3 инженера независими, исках консултация, направиха ми идеен план, идеен проект и докато бях там, имах технически готов проект. Платих си, когато искаш да става бързо, там като си платиш, хората правят нещата бързо. Взимате приоритетно и цялата работа, цялата посока от купуването на парцела до разрешение за строеж отнема не повече от 3-4 месеца, максимум. Ако не бързаш. Ако бързаш, става по-бързо. Което е доста добър срок на сравнение с България. Да. Другото, което направи впечатление, там е емблемата на острова е Full Moon Party. Пълна луна. Това, като в България повечето хора не знаят, но това е много световно известна дестинация. Там на този остров е сниман също филмът на плажата с Леонардо Ди Каприо. Те са на няколко острова, включително и Копанган, на Фифи, на Копанган, мисля, че на Котао. Те 3 острова правят този филм. Направи впечатление, че много туристопоток от всякакви различни хора. Има хора, които са като общност. Руска, еврейска общност. Моите хора, евреите, те щом имат общност, щом правят там сделки, значи там нещата не са лоши за инвестиране. Където са евреите, трябва да виждаме възможности през тяхните очи, защото те не ходят на места и така да си харчат парите да инвестират. Те са много добре позиционирани. И другото, което ми направи впечатление,
при нотариуската, адвокатката и четовителката, там са три в едно кантора, ми направи впечатление, че работеше за нея евреин, французойка и руснак. Интересно. Руска общност, еврейска общност и французи също има французи, италианци, германци, испанци, дори сме се запознали с такива хора на острова, които те пък правят различни бизнеси. Това означава, че възможностите са много големи. И всичко, което се върти покрай туризма. И така станаха нещата. Копанган, Тайланд. А сега за проекта, в какъв етап сте това, което правите в момента и всъщност може ли човек да участва в такъв проект? Тоест, трябва ли задължително аз като човек, който примерно интересно ми искам да се занимавам, обаче нямам идея. Първо, Тайланд ми е далече, второ, не знам сега ще хода ли, няма ли да хода, обаче пък имам тук едни пари, защото сега ще продам за много хиляди евро една панелка в Люлин, примерно. Сега са такива цените и мога ли примерно да инвестирам? Как въобще го правите това нещо и си го правите чисто от гледна точка ваш бизнес, който вие взимате, отдавате под найем или продавате дадените имоти? Как се случи с Green Moon, нашия проект? На острова се срещнахме с моя партньор. Прекарахме известно време заедно, тъй като така как обичам да казвам, аз разорах нивата вече, видях какво има като на лице, видях цени, сравних цени и разбрах, че съм направил много добра сделка. Плюс това с француза се попазарихме, нали, така, в посоката балканското си го има в мене, което обичам така да се пазарява в нещата, нали, и границата на пречупване, нали, може би нещо по средата, нали. Винаги този, който продава, иска високата цена, този, който иска да купува, иска ниската цена и някъде там по средата, дори малко под средата се срещнаме с французина, просто ми подаде и така му дарах срок. Му каза до 2 дена, ако искаш. Това е това, което мога да ти дам. Чакам да се обадиш 2 дена. Ако искаш да продаваш, аз нямам зор. Но мога да ти купя имота, защото имам желание да съм в темата. И още тогава на камера, на видеоразговори, направихме, стисам ми с ръцете на камерата, превирах му капаро, за да видя, че съм сериозен. И нещата се случиха много по лек начин. Човека на закара при адвокат, при нотариус, нали, след като жената му е тайландка, той е живял там, чисто сърдечен и отворен към нас, към хората. Той е енергиен, той не е обяснимо. Човек като е предразположен, като ти дава възможности, нали, ние малко имаме балканския синдром недоверието, но пък реално кому се обърка? Като е сделката на твое име, като всичко мини като частност, нали, направих тайландска компания там, тайландска фирма, за да може земята да се прехвърля на фирма, трябва да имаш тайландска фирма, но това в последствие, ако вече някой, ако има интерес, може да се свърже с мене, да му разкаже как са нещата. Чисто е просто не да си прави реклама, а чисто е просто, ако имаш желание, да разбере. Нали? И по този начин стигнаме до по-голяма сделка. 4800 квадратни метра имот с 4 къщи и отделно 4000 квадратни метра площ. Видях възможността и през моя колега Владимир, така че прекарахме време заедно и решихме да инвестираме. Какво беше хубавото? Че купуваме 4 имота готови за отдаване под наем. Нали, хубавото е, че правиш веднага обратно връщане на парите още преди да си ги платил. Може да пуснеш къщи под наем, те са 4 къщи и по този начин почнеш да придобиваш месечен доход. И представете си сега, говорим за панелката в Люлин. Панелката в Люлин, защо трябва да я продавате? Примерно ако имате такава, просто не я ипотекирате през банка, за да може да вземете от банката финансиране, което ще ви даде, защото критерия в момента и нивата на оценки са добри и 80% от тези пари може да ги ползвате в друг актив. Да си размножите по този начин активите. Панелката в Люлин само изплаща банковия кредит, а актива, който се използва от панелката в Люлин, се използва за леверидж, за израстване, за инвестиране и реинвестиране в друго имущество. Тъй като имотите са за мен най-сигурното в кавички, нали, което не съществува, но най-сигурното при инвестирането, защото 2/3 в света хората затварят парите си в недвижими имоти, каквито и бизнеси да имат. И по този начин имотът ти дава сигурност. Нали? И така се случиха нещата.
А може ли да правиш някакъв паралел на цени, това какво струва като м, купуване на имот в Тайланд и купуване на имот в България? Сега в България ще дам, хайде, София, може би като вариант, или по-големите градове в България, за да може да имаме горе-долу някаква съпоставка. По принцип не е много се измерило, защото нашата посока, която сме се насочили там, е таргет къщи, ваканционни къщи. Мгм. Нали, видяли сме какви възможности и каква ниша може да се развиваме, какво има на острова като леглова база, която, забележи, тя е в недостиг. В периодите, когато е хай сезона, почти не можеш да си намериш места, къде да спиш на острова. И този остров те първо в момента тръгва да се развива. Но, извинявам се, ако една къща, в момента тези къщи ги продадахме за около 40 000 евро, остана ни една свободна, 45, за да можем да си финансираме строителството на резорта. Мгм. Продадахме няколко парцела, имаме си инвеститори, които искат да инвестират и да им отдаваме къщите под наем, тъй като ние се стремим да даваме имот с решение, не имот с проблем. Какво имам предвид? Имота с решение е тогава, когато го вземеш като инвестиционна монета. Нали, залагаш си парите на място, където те почват да работят за тебе. Какво имам предвид с решение? Всичкото отдаване под наем, поддръжка на имота, сервиса и отчитането от нас към клиента става абсолютно прозрачно. Ние управляваме, клиента получава или инвеститора получава. Ако имаме вариант, ако той иска да се живее на острова зимата, няма никакъв проблем. Това си е негова воля, негов имот. Ако иска да живее целогодишно, няма никакъв проблем. Има и такива хора, които са острова за 2022 година е признат за най-добрата топ дестинация с дигитални номади. Ако имаш бизнес онлайн и мога да го управляваш от всякъде, там е най-ефтината точка за живот. Нали? Оттам се произхожда. И като имаш собственост, тя вече може да работи за тебе, може да се я ползваш и ти. Но там живота е ефтин, както казвам аз, най-скъпото е самолетния билет. От тя ни връща. Мгм. Много по-ефтин от нашия живот в момента тук и много по-органичен, екологичен. А всъщност, колко къщи ще бъдат в резорта, който строите в момента и горе-долу, кога смятате, че ще бъде завършено изцяло? Резорта, който в момента предстои да построим, е 11 къщи в този резорт 4800 квадратни метра Гринимун и една 12-та, която споменах, за която вече имаме разрешение за строеж, но просто изчакаме етапа да почнем всичко на едно. Защото за да дадем по-добра добавена стойност на нашите инвеститори, тези къщи в момента, които сме ги продали на наши клиенти и сме ги отдали в момента под наем, те варят доходност. Но като почнем да строим, може би ще има някакъв дискомфорт за хората, които ще са там. Стратегията е следната. Или намаляваме найема 30%, да сме актуални, и се строим в резорта, след като ние им пречим, нали, почваме да строим от 8 до 6, да кажем, и те вечерта си имат спокойствието, или нашата цел е да направим по-бързо тези къщи в по-сбит период, за да можем да не изтърваме клиенти, които вече нашите хора, които са купили от нас къщи, са се ни доверили. И ние дори тези 30% ще им ги компенсираме, защото реално по този начин ние също искаме да се държим на думата, след като им сме обещали определена доходност за година и възвръщаемост. А колко струва една къща горе-долу, т.е. или инвестицията в един такъв имот? Да кажем за едната къща. За една нова, в смисъл, къщи са, които са съществуващи и тези, които ще ги градим новите. Тези новите. От тези, които сега ще градите. Новите къщи, тази, която не е с една спалня, кухня, дневна, хол, трапезария, да кажем двустаен апартамент, така наречен двустаен апартамент, ако сравняваме нещата с апартаменти, но е къща, струват около 90 000 евро. За да не правя реклама в момента на себе си и на Гринимун, да говорим в цени, ако имат желание нашите последователи, хората, които ще ми е интересно, ще оставим сайта ни greenimund.com. Там всеки един може да влезе, да разгледа, но тази инвестиция в момента е преференциална за 90 000 евро. Другите са на по-високо ниво, с определени със собствени дворове, басейни и веранди. Нали, тук говорим за къща, която е в съсобственост с още 5
с общ басейн. Другите къщи са позиционирани по-скъпите ни къщи, те са с 2 спални, с 2 отделни спални, 112 квадрата, с басейн, самостоятелна веранда и паркинг в 380 квадратни метра парцел. Така че там вече е по-друго ниво. Но там пък на по-другото ниво наймите, които може да се взима, са много доста добри и до 5 години, до 7 години максимум може да си възвърнеш възвръщаемостта. И хубавото нещо, че ние се ангажираме с обратно изкупуване, ако клиентът не е доволен, или препродажба след 5-та година, ако числата, които сме ги заложили, не са постигнати. Нали? През това време нашия инвеститор се взима дивидента ежемесечно или както се разберем, както му е удобно в негова сметка, по начин, по който договорим. Управлението и всичко това на етапите на след строителното завършване и така нареченото узаконяване и пускане в експлоатация. До 5 години ние се ангажираме човека да си възвърне инвестицията първоначалната, плюс 2 години. Едната, която слагаме за строителство, а другата е период да се разработи нашия комплекс. Защото ние ми изградим вече механизми, работим с маркетинг, с структура, която да управлява всичките имоти дистанционно. Има така едни приятели от Българ Капитал, ще направя малко реклама, които много така добре съпортват една книга как да инвестираме имоти от разстояние, да се научим. И това е много полезно, защото на повечето хора искат да се виждат имота от среща, но този имот от среща не може да им даде този леверидж, който може да придобият за по-късо време. Пък, както казахме, живота не е ограничен. Часовникът да цъка напред. Нищо не се върна назад. Можеш ли, аз тук, да разбира се, мога да вляза и много по-навътре в темата за рискове, за време и така нататък, но ако пък има много голям интерес, винаги може да направим втори епизод за това. Разбира се, ако някой му е интересно, да пише в коментарите, така ще ни предизвика да продължим и да забием в тази тема. На мен ми стана интересно така да кажеш от опита си толкова години с имотите, защото са на различни места, в различни локации, време. Кои са, как да кажа, хубавите моменти и лошите моменти от това да се занимаваш с имоти? Може и за двете неща така да дадеш някакви примери. По-скоро за лошите моменти, реално когато гледаш напред и си позитивен човек и имаш такава по-скоро аудитория или приятели за растеж, лошо нещо при имотите не ми се случва. Те са ликвидни. Нали, това, което като депозираш едни пари в имот, нали, вложиш си собствените инвестиции или вземеш кредит от банка, което повечето хора казват, че кредит е лошо нещо, но това си точно обратната връзка, че ако не ползваш кредит и леверидж, няма как да израснеш финансово с работна заплата или с част, което получаваш от бизнеса си, какъвто и да е бизнеса си. Всички бизнеси ползваме кредити. Това не е тайна. И по този начин имаш възможност да израстваш. Относно, пак ще се върна, старая се да мисля в това нещо, кое може да е лошото. При имот има само хубави неща. Защо? Защото първо, имотът ти дава няколко парични потока. Да обясни за аудиторията. Първата посока, това е дава ти кешфлоу. Кешфлоу е с натрупването на годините и оскъпяването на самия имот през годините. Нали, реално, ако купим сега един имот и след 10 години направим оценка на този имот, при всички положения цената му няма да е надолу. Ако се съгласи с мен. Да, абсолютно. Исторически е така. Исторически е така. То просто е статистика. И който има желание, може да го провери това нещо и то е абсолютно прозрачно. Другото, което получаваш ежемесечен или ежедневен наем. Както го управляваш. Ако го управляваш през тип Airbnb, получаваш ежедневен или ежеседмичен наем. Ако го управляваш дългосрочно, получаваш месечен наем. Така че, кому може да се обърка при имота? Застраховане, каквото и да се случи, застрахователната компания ти плаща, дори и земетресения, пожари, каквото и да е, нали, не сме негативни, в частност застрахователните компании ги покриват тези щети и в един момент твоите пари са защитени. Затова казваме, че е сигурно. Не, по-скоро парите са по-защитени. Това е като нас самите. Ние обаче да разговарям така и с други хора,
не се ценим. Живота не е даденост и не се ценим. Даваме пари за коли, даваме пари за имоти, но не ценим себе си. Сиреч какво? Не застраховаме себе си. Може да застраховаме автокаско, да направим за 3-4 хиляди лева за колата си автокаско, защото е тя скъпа. И като ги питам повече така и приятели, а ти за тебе какво направи? Застрахован ли си? Утре, ако ти се чупи ръка, крак, какво правиш? Как изкарваш пари от бизнеса си, ако ти е физически? Или работата ти? И така че, да, така обратна гледна точка и на хората се замислят, защото като застраховаме имоти, като застраховаме коли, трябва да застраховаме и себе си. Ние сме си най-важният човек, за да може да управляваме това, което искаме да създадем и да се взаимодействаме. Позитивната част към имотите, растежа, всеки може да разгледа, да пита и да определи. Предполагам, че ти за тебе си имаш някакви критерии, когато инвестираш в нещо, дори имоти. Аз по същия начин имам някакви критерии, които гледам тези критерии. И, както казва и Грант Кардон, също там аз съм един негов фен, Грант Кардон, локация и пак локация, но някой път локацията за щатите работи по един начин, но пък за България може да работи по друг начин. Но локацията в момента имаме най-скъпите имоти, които дават най-ниска възвръщаемост. При нас е малко по в обратната посока на това, което пише по книгите и това, което поне съм чел за недвижими имоти. Призовавам тези, които искат да се занимават с недвижими имоти, да прочитат, да гледат подкастове, да питат и да топлата вода и да търсят. Топлата вода не е измислена, тя е измислена отдавна. Топлата вода има и до ден днешен и пак ще има. Ако не с бойлера, през слънцето пак може да добием топла вода. Така че просто който има желание, пита, учи, интересува се и се взаимодейства. Много е важно този ливъридж. Ние имаме в момента разработваме различни програми за инвеститори, които предстои да основем инвестиционен фонд. Като работа на това сега не е частност на този разговор, който водим, така че има ли желание, има и начин. И мисля, че твоите думи така и започнахме положително и с майндсетата и въобще нали, как си се насочил и към края на разговора смятам, че така са много хубави думи от твоя страна, нали, че ако човек има желание, ще намери и начините. Разбира се, в описанието ще остава всичко необходимо. Още веднъж искам да ти благодаря за този разговор. Смятам, че така давахме доста и конкретни неща за това как човек може да се развива с инвестиции в имоти, може да разгледа и повече за Greenimune и това, което правите вие. Разбира се, ако иска, може да се свържи и с теб направо директно, след като види нещата в описанието. И така, благодаря ви още веднъж, че сте сгледали си работата и, както обичам да завършвам всеки път, гледайте си работата. Чао и до нови срещи! Благодаря ви и аз. До скоро и успешни прекарани часове и мигове в живота. Да не се взимаме призив така, да не се взимаме много сериозно и повече да се забавляваме. И да гледай си работата с Вели.